беше градче, сега нищо не остана, че беше много лето, това беше много лето, сега. Това е бивш сутрин водопол, който работя на три смени и работя поне едно 700 човек, аз така на смени. Първият директор, не знам кой беше, мисля, че беше то на... как беше на... последният беше такова, то е... Скерлев. Вето Скерлев беше последният директор. Това беше това на изпитка. Директори и директори, може тук там се поставя мои приятели. А тук живее с Таскала Поряза. Какво се работеше в тази сграда? Обработиш се тютюна, носят го на Бали, обработят го и го пращат в, или в Стара Загора, или в това. Или в това. Стара Загора най-много правя там. И в Хаско имаше тютюна. Тютюн правя. Всичко е ликвидирано. Това е там показва шанс. Коя година е построена тази сграда? Не мога да ти кажа. Не мога да ти кажа, ама преди през фашистко е, да. И през фашистко, през което не съм през много да. Тук имаше и стол, всичко имаше. Стол. С глуп имаше, когато не знам, не седи отзад. Заведение имаше. Голяма работа.